Здравейте хора, днес сме в парк в Скайлъка, град Плевен и ще се крием с Влади и Боян, където се намират ето там. Ето двамата. Там тренират, не знам какво правят, играят си, не знам. Те могат да се крият тук наоколо и в кафето, което е ето там. Е тая сграда. Изоставената. Има част от нея кафе. И ако ви е харесалото видеото, се абонирайте, молим ви, и харесайте. Пръснете камбанката и дайте по един лайк. И тук могат да се крият. Айде, готови ли сте? Не, на мен не ми се играе и няма да играя. Готов ли си, Влади? Аз няма да играя. Не му обръщайте внимание. Добре. Аз си почивам тук. Айде. Ма ти, Влади, нали нямаше да играеш? Не, искам. Добре, айде почваме. Ти ще бъдеш. Айде, обръщам се. И почвам. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Готови ли? Не? Аз идвам! Влади сигурно вече се е скрил. Аз за сега ще спра видеото, ще се поразхода малко и ще потърся и после пак ще ви ключа. Здравейте хора, сега съм до кафето и не съм намерил и следа от Влади. Мисля, че може да бъде в тая къща, ма... Сега ще се качим. Както виждате, никой няма. Тук я да погледаме от високочко. Пак никой. Отиваме да влезем вътре, да ви покажа отвътре какво има. Аз за сега знам, че има човек. После ще проверим там отзад. Там има малки котенца. Ето сега ще ви покажа. Първо да влезем отпред. Никой. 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 Малко е. Ето там. Ще проверя за всеки случай. Само ще надникна. Ще се видя с телефона. Добре, никой няма. Ето отгоре лианите. Как са Има много пажини. Това е тоалетната. Има много пажини. Има много пажини и котенца. Сега ще ви покажа, ако видя малките. Ето преди тук бях. Горна лилия. Ето тук има река. Ма да не забравяме, че трябва да открием Влади. Боже.
кафе машина. Има и сладолед. Бобо идва, както можете да видите. Ево там, където идва. Яне, върви и пикни това дете, къде отиде нагоре. Дай ми телефон си. Ена тук нагоре сега ще проверя, че не обърнах много внимание. О, да не се е скрил зад къщата, бе. Или ето тук. Първо ще проверим ето тук. Тук. Там да не се е ободна на нечия прива. Ето тук, я да видим. Я да надикнем. Тук. Никой. Пак наобратно. Ето може да се... Айде. Бързо. Или ето там, зад ето това. Не знам, има много варианти. Само... Това там да не е той, я да видя. Далеко глед. Там има едно. После. Не. Сега ето тук. Ето го, Влади! Хора, буквално първо се скрих за тей това дърво и той Калуян ме подмина. Кое дърво? Ей това там, където до лампата. Буквално той ме подмина. И след това Боян дойде при мен и ми каза буквално да се скрие зад къщата. Аз се чудих да не си ето там. Виждаш ли го онова металното там? Да. Аз се очудих да не си там, но си казах първо да проверя. Еми хора, намерихме Влади. Ето тук, къде се е спил горки. Ето тук. Да. Хора, време е аз да търся. Или... Влади няма да търси. Да, аз съм слаб, така че. Да, той е слаб. Да. Аз много Умея. трудно се крия. Да. Много Добре, трудно. Айде, втори рунд. От това всичко. Еми хора, Това беше всичко от нас. Желаем да ви е харесало и до нови срещи. И да не забравяйте да ударите камбанката и да се абонирате. Да. И да натиснете по един мощен лайк. И да ви кажа с камбанката и да напишете Коментари. Долу в коментарите и да се абонирате. Има едно червено копче. Натискате го и на него пише subscribe. Натискате го и се абонирате. Нищо повече. Да, нищо повече. Само това. Да. И това е Ето от да нас. се полюбуваме на кайлъка. Да. И това е хора от нас. Това всичко беше от нас. Чао! И И до от- нови срещи! И от мен. Чао! До нови срещи!